Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Продължава преместването на украинските бежанци от Черноморието, но все повече от тях отказват да бъдат в държавните бази. Темата ще коментираме само след минути в предаването. Да видим първо кои са новите ни гости. Да кажем добре дошъл на професор Николай Овчаров, един от най-известните български археолози, уважаван историк и желан събеседник по актуалните проблеми на обществото ни. Добре дошъл, професоре. Следващият ни гост, Георги Куртев, собственик на компания за осветителни тела, ангажиран е с темата за климатичните промени, като неговия принос е, например, фотоволтична централа за производство на ток на покрива на предприятието. Преди да се захване с предприемачество, той работи като телевизионен репортер и пиар. Добре дошъл и на вас. И добре дошъл, казваме, на Иво Танев, звезда на българския шоу-бизнес, певец, известен телевизионен водещ и чест наш гост. Добре дошъл, Иво. Аплодисменти за нашия гост. Но веднага по първата тема. Организацията по преместването на украинските бежанци от частни хотели по Черноморието към държавни бази във вътрешността на страната се сблъсква с трудности, проблеми и недоволство. Днес, например, на влака във Варна се качиха 74-ма желаещи, а вчера на гарата бяха едва 5-ма. Да видим реакциите на представители на държавата и украинците и ще коментираме. Искат почнат да задават въпроси на къде, какви са условията там и отговорите няма, просто нула. Дали има транспорт, дали има някакви социални условия, нула отговор. Хората, които се занимават с тяхната релокация, са напълно наясно къде отиват, правят се списъци. Тези хора знаят, хората с специални нужди и с увреждания също са предвидени да са близо до места, където има медицинска помощ, така че всичко организирано. Голямо благодаря, че ни приехте. Ние сме от Чернигов. Ние бяхме почти 2 месеца тук. Огромно благодаря. Храниха ни, имахме подслон. 60 украинци вече са настанени в почивната база тук в Паничище, която виждате зад мен. Според властите на тях има осигурено всичко необходимо, включително 3 хранения на ден, които ще бъдат приготвени на място от готвач. Само че само няколко часа след като бяха настанени, украинците изразиха сериозно притеснение, сериозно недоволство. Няма наблизо магазин, от който да купим нещо, памперси или друго. На закуска дават сандвичи, а на нас ни трябва нещо с мляко за децата. Пристигнахме през нощта. Нямахме идея къде се намираме, тъй като до последно беше тайна на къде сме тръгнали. Намираме се високо в гората, нямаме аптека, нито магазини. Нужни са ни лекарства, които приемаме непрекъснато. Бяхме записани за помощи в Поморие. Бяхме номер 2000 и нещо. Тоест, следващия месец ще дойде моя ред. Но аз от тук до Поморие не мога да стигна, за да подам документи. Според работещи в кризисния щаб за бежанците, информационната кампания за преместването е закъсняла. Лоша организация от българска страна или хората проявяват неоснователни претенции? Пръв по темата с коментар ще бъде Георги Куртев. Как ви изглежда ситуацията? Ситуацията от самото начало с бежанците изглежда винаги доста закъсняла. Всичко е въпрос на времени решения и разписване на какви процедури, какви протоколи да следват различните институции в държавата. Защото да преместиш едни хора от точка А до точка Б не е просто да им осигуриш безплатен транспорт. Ти трябва да им осигуриш инфраструктура, в която те да живеят там. Трябва да имат условията минималните, които не са само 3 хранения и минерална вода. Някои от украинците дори се оплакват, че няма дори минерална вода откъде да си купят. От самото начало на тази бежанска вълна, като че ли някак не сме готови за нито едно от действията. Както в самото начало, когато трябваше бежанците да тръгват към България, ние нямахме някакси процесите, не бяха разработени, кой откъде влиза, къде се регистрира, какви документи получава. Аз лично съм приотил в дома си едно семейство украинци и ако не съм с тях да ги вода по институциите, доста трудно те щяха да се справят до сега. Да не говорим за намиране на работа. Все пак за много от хората стоене, те са млади, активни хора. Да стоят на едно място някъде в планината е хубаво от време на време да си на курорт, но когато искаш и да изхранваш семейството си, обикновено те са с деца, знаете, това е много трудно да се случи някъде високо в планината. И се връщам на децата. Не, на последно място е трябва да имат какво да правят. Трудно е да се гледат деца, които
в София, например, няма детски градини, които са в планината и няма особено какво да правят, освен да се разхожда в гората, за тях социалният контакт е много важен. За мен има една наистина много закъсняла информационна кампания спрямо самите украинци, т.е. те къде отиват, какви са условията там, за какво трябва да са подготвени от една страна и разбира се координацията на държавата, защото не може едни хора да ти кажат преди 5 часа да ще пътуваме, след 5 часа да кажат не, няма да пътуваме, което е голям разход на средства. Но като цяло, като че ли това бежанската вълна много наяве извади недъзите на нашата администрация, особено да се координира помежду си и особено да разработва процедури. Аз съм бил в ситуация в социалните грижи към една от общините в София, в които аз знаех повече отколкото самите те. Наръчника, който те получиха, беше около 15 дена след като бежанци имаше в България. Те не знаеха какво трябва да се прави. Същото и с преместването. Наистина доста тежък момент. Да, ако в първоначалните дни след началото на войната наистина имаше огромен, как да кажа, подем в хората и желанието, самия вие сте приел украинско семейство, това някакси не беше като че ли успешно канализирано. И виждаме наистина забавяне във всички стъпки. Едва ли някой можеше да бъде готов за това нещо? Искам да вметна само. Защото никой не подозираше до последния момент, че войната ще избухне. Нека да си спомнеме, това беше само преди 3 месеца. Така че в случая сигурно има известна вина българската страна, но те не е толкова голяма. Мисля, че хаосът е тотален навсякъде, където пристигат бежанците. Аз също в апартамента ми в Търговище имам едно 4-членно семейство в момента, което сме приютили. Наши приятели. Между другото, моята съпруга е полуукраинка, така че аз имам доста отношение към този конфликт. Нейният род е точно от местата, където в момента Полтава, където бушуват войната. Но така или иначе, нямаше как да бъдем готови за това нещо. Сега, аз мисля все пак, че това прехвърляне от крайбрежните курорти към планинските не е лошо. Естествено, че това са курорти. В тях не може да има достатъчно всичко, нали, за децата и така нататък. Да. Но все пак да си помислиме, че е лято. Така или иначе, те в момента няма да бъдат на училище. Аз съм убеден, че нещата полека-лека ще се канализират и ще могат да влязат в своето русло. От друга страна, обаче искам да кажа, че въпреки, че сме, дето се казва, родствено свързани моето семейство с украинците, ми направи неприятно впечатление някои техни реакции. Еми сега, в крайна краища, те са бежанци. И в случая те, българската държава прави всичко възможно. Сега, ние самите не сме, да се казват, цъфнали и вързали, но пък мисля, че отношението към тях е много добро, с много малки изключения. Така че нека да бъдат, така бих казал, не радостни, аз не мога да наред благодарни, това, да благодарни, да, за това, че държавата ги приютява. И още нещо, нека да видим каква е разликата между приютяването на украинците и да речем на онези, които ги наричат мигранти от Сирия и от другите страни. Съвсем различно е. Тук те са православни, отношението към тях е много, много по-добро. Днеска чух една закана от страна на българските власти, че ако така продължават да се държат някои от тях, разбира се, не всичките, то тогава лагерът край Елхово, мисля, че ще им се види много по-тежък, отколкото курортите, да, на които ги изпращаме. Нищо общо, нямат условията. Там са съвсем други. Да. Иво там. Хващам се за последните думи на професора. Да, не трябва да гледаме с лошо на всички украинци. Има, разбира се, изключения. Има хора с недобро отношение, неблагодарни, но не бива всички да слагаме под общ знаменател. И може би държавата трябва да влезе тук много сериозно, с своя контрол, към такива хора, неблагоразумни, тези, които имат подобно държане, да ги слага на място и дори да ги отпраща. Но ето, само извинявай, ще прекъсвам, но те казват, отиваме от място, което е много социално, да кажем, морските ни курорти, където е ясно, има достъп до болници, магазини и прочее. И отиват някъде в планината. Очевидно не е помислено там. Точно това е. Там да няма, има медицински пункт. Няма сериозна мисъл от страна на държавата и на тези чиновници, които занимават с това нещо. Ти изпращаш ни хора от морето, добре, намерили сме там станция, те са окей да ги приемат. И ги изпращаш в планината. Да, Паничище, през лятото има много хора. Има много туристи, непрекъснато има хора. Близка е Сепарева баня,
буквално на 15 минути до Сепарева баня. Там има всичко. Много вече развито селище и курорт. Но горе минерална вода не им трябва. Тази рилска вода е незаменима. Нито една минерална вода не може да сравни с тази. За какво е минерална вода в Паничище? Някой трябва да им каже, хора тук, да. Вие трябва да сте щастливи, че пиете тази вода. Защото ние много хора си мечтават да пият такава вода. Не само в България и в Европа. Но ето и на тях трябва да, може би трябва да бъдат по един деликатен начин доставени на място тези, които имат свръхпретенции, очаквания и, заявяват своята неблагодарност. Защото прави се каквото може. Да, държавните структури може би не си вършат работата, може би не е най-подходящо място Паничище да се насочат бежанци на там. И има и други места. И тук държавата, може би през тези месеци, трябваше да свърши по-добра работа си. Непрекъснато, интензивно да търси място, няма да кажа локация, място, аз все още обичам българска дума. Тук чух един човек по телевизията, каза релокация, което не знам вече кой иска да покаже, но както и да е. Това, че държавата трябва много добре да си свърши работата. 3 месеца са. Да, не се очакваше. Дори службите бяха глухи и слепи или такива се правеха, като казваха, че няма опасност. Война, че войната после като почне, ще свърши бързо. Виждаме, че тази война я има и не свършва бързо, както те казваха. Така че трябва да очакваме и трябва да се мобилизират всички държавни структури, отговарящи за това. Така че да няма негативно отношение към бежанците и те да бъдат поставени при възможно най-прилични условия тук в България. Аз лично смятам, че отношението към тях е прекрасно в момента. Сега, естествено, при преместването на толкова много хора, на десетки хиляди хора, винаги ще има някакви проблеми, но в края на края ще ето всичко. Транспорт беше осигурено всичко. Планинските ни курорти, все пак аз в Родопите живея, искам да ви кажа, че са прекрасни, имат всичките условия. Няма един курорт, до който в близост да няма град. Каза се за Паничище, сигурно и в Пампорово, примерно Пампорово на 5-10 км от Смолен. Всичките наши курорти, то не, като се каже в планината, сега ноги пращат някъде в Хималаите. Нали? Нашата планина е такава, че в близост до нея винаги има необходимите условия. Въпросът е в решението. Ето, те се оплакват, че няма транспорт. Някой няма как да стигнат до там. Въпросът е, не забравяме, че си бежанец е социален феномен. Значи, това не е човек, който отишъл за малко някъде без работа, нещо му се е случило. Той не знае война, ти имаш война с гърба си. Ти се оказал в България по стечено обстоятелство. Аз съм абсолютно съгласен с професора, че ние много добре и активно всички хора участваме в приемането на бежанците. И разбира се, съм съгласен с това, че има хора, които са с крайност. Значи има и такива, които винаги ще са доволни и при най-добрите условия. Мрънкячите са навсякъде, не само в Украина. Въпросът е, че тези хора, попаднали в тази среда, те разсъждават много по-различно от нас. Ти трябва да им дадеш много ясен, как да кажа, много ясните стъпки, какво се случва с тях след това преместване. Да. Къде точно отиват, какво има наоколо, дали трябва да си променят, ето както жена, дали тя си получи помощта в местната поща или ще пътува до Приморско или до където беше казала, дали тя, ако някой имат вече лични лекари, ще трябва да си ги местят на новото място. Това са неща, които ние не свършихме добре работата, чисто комуникационно. Аз като така човек, който се занимава във времето с пиар, трябва да кажа, че в началото много добре стартира този сайт, който беше на български, украински и руски език с информациите. Изведнъж той спря да се поддържа активно, да почка се появяват празнини. Дори в момента те се информират по Фейсбук от украински групи, които са създали, много по-добре, отколкото чрез нашата държавна машина, която би трябвало това да го е направила. Аз чух, че има вече тези, които се завръщат и за към Киев. Има много, които се връщат към Киев. Ами така. Това го знаме от украинци. По официални данни потока е обърнат. Тоест, по-малко бежанци да влизат, повече напускат. Да. Това може... е нормално. В крайна край, войната се локализира в североизточната част на страната. Сега, доколкото се виждат, останалите части на Украина живеят вече в. Дай Боже, това нещо да почнат да се връщат обратно тези, които има къде да се върнат, защото има доста, които няма домове. Разрушени домове, разбира се. Да, да, така е. Но това вече няма да го мислим ние. Там си има украинско правителство, има си... От гледна точка на, като казахте, комуникационна кампания, като че ли беше създадено в началото усещането, че хората, които бягат от войната, бързо ще влязат в нашия пазар на труда. Виждаме, че това не се случва. И едва ли някой би могъл да иска от тях точно това? Има аз. Например, миналата вода. Много трудно, извинявай. Много трудно ще се случи, защото повечето от тях са свръхквалифицирани. Нашия пазар за труда в момента, тези свръхквалифицирани хора трябва да се по някакъв начин обучат. Един лекар не може веднага го вкара в болница. Един счетоводител не може веднага в една счетоводна къща да влезе, защото законите в България са други. Но
Именно за това вписване в пазара на труда е изключително трудно за тях. А те имат нужда от работа. Те са млади хора. Естествено. Знаеш колко е тежко. Миналата година аз имам информация обратна връзка от хотелиери нашите по морето. Двама човека ми споделиха, че са взели пробно, миналата година, пробно украинци, млади украинци в техния бранш. И бяха изключително доволни и впечатлени от тези млади хора. Те казват, аз тук в местните се моля да от тях искам да свършат нещо с хиляди молби. Те, да им правим евала. Знаете, че българско обслужване е много трудно заради тази мисъл. Няма да му правя евала на това. Докато са украинците, тези, които те са наели, няма никакъв проблем. Така че ето и от тази гледна точка тук. Но пък има и хора, аз чувам от също така от хотелите, че са дошли в хотелите, има украинци, които имат невероятни претенции, непрекъсно създават проблеми, не спазват хигиена, чупят, което не е хубаво, но не са всички такива. Да. Трябва да забравяме. Както казват руснаците, подведем и тоги. Тоест, да засложим чертата и да кажем, че ние добре ги приемаме. България прави всичко възможно за положението, което е. Нека и те да се отнесат по същия начин към нас. Аз точно ги може по-добре. Да. Аз мисля, че и българският бизнес също заслужава поздрави, специално туристическия бранш, които приеха и отвориха вратите си. И самите хора в почти в голям процент от днеска имаше, например, от интервюта си благодарят някои, за това, някои са в хотели. Претенции, да. Че въздухът на морето бил по-хубав, отколкото планинския. Сега извинете много, обаче те са бежанци, нали, в момента тука... трябва да се образяват. Да ви кажа на такива къш. Айде, страница през граница обратно. Кратките саундбайти по интервютата не винаги показват цялата ситуация. Не цялата картина, да. Има най-различни мнения. Истината е пострадата, но такива с големите претенции. Автобусите и горе през граница. Вижте, Германия, какво направиха за хората с луксозни автомобили. Не сложиха таван на помощи спрямо автомобили. Точно така. Може да видим Полша какво направи с милиони, нали, ние имаме хиляди, тая милиони бежанци, как го организира. Малко под 2. Към 2 милиона са някъде. Така ли беше? Но, да, много, в Полша, много по-големия процент в Полша, е в Полша. Но все пак ние, пак казвам, координацията между държавните звена трябва да се подобри, защото не можете да праш. Ето днес това, което също дадоха по новините. Пътуват за някъде, другата страна не знае, не че знае, там идват хора. Това беше една от... Да и все пак това е елементарна координация. Аз като идвам на гости у вас, ще ви предупреда, нали? Вие ще ме очаквате. И това е проблемът на чисто координацията, според мен, на административно ниво. Добре. Предлагам ви да минем към следващата тема. Защо е заплашван заместник-министър на земеделието след рекламите? Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Заместник-министърът на земеделието Иван Христанов каза днес по нова, че към него и служители на капитан Андреево са били отправени заплахи заради проверките на границата с Турция. Да ви припомня, че държавата обяви договор за наем на лабораторията там за нищожен. Ето какво каза още заместник-министър Христанов. Колеги споменаха, че е имало отправени заплахи срещу вас. Вярно ли е това нещо? Да, вярно е. Беше отправено предупреждение, сезирал съм органите, писал съм всички необходими документи. Предупреждение, да. Как звучеше то? Да не се занимаваме с пункта. Иначе ще има война. Вие от ДВ по конкретния случай с дамата поставихте въпрос къде са институциите. В нашия случай е точно обратното. Ние се опитваме да възстановим държавността, институционалността на това място и в резултат на тези си действия постоянно така се затруднява нашата работа. Служителите на границата също биват постоянно заплашвани. Най-последното е, че след 2 седмици те се връщат. Не знаем кои са тези те, но те се връщат. Тогава ще видим, с нас ще бъде, така ще се саморазправят. Заплахата спрямо вас произнесена от кого беше и кога? Тя минава през приятел и беше преди още самото начало, когато поисках документацията, за да започна да работя по случая, тъй като ние още със стъпването получихме редите сигнали, че там има нередности. Иван Христанов обясни още, че след като е била възстановена дейността на Агенцията за безопасност на храните на пункта, институцията прави по 100 000 лева оборот на ден, които сега отиват директно в бюджета. Какво според вас се случва на капитан Андреево? Пръв по темата питаме Николай Овчаров. Uh,
Ами как да кажа какво се случва, когато самият заместник министър знае какво се случва? Според вас. Когато да. Той ни каза, че някои те, това, онова, не чух нито едно име, така и не мога да разбера. Аз се опитвам да вникна в тази тема, все пак, нали, така и не се знаех, че ще говорим днеска по нея. И не мога да разбера. Говори се за някакви те, тях и така нататък, война, прочие. Сега, че митниците са лакомото късче, казал още от едно време за Солунската митница, знаем хубавите приказки. Знаем също така, че преди време имаше големи проблеми на тая митница, митничарското градче на езовир Йоаловград и много други такива неща. Доколкото разбирам, тези неща все пак бяха решени в някаква насока. Ако въобще може да се реши нещо, когато има толкова така лакомо место като митниците. Аз обаче наистина тук в случая не мога да разбера точно какво се случва, кои са тези, които го заплашват. Доколкото разбирам, става дума за някаква фирма, която е изпълнява нещата определено време. Сега в момента и отнемат, поред така казва другата страна, това, което четох, и отнемат дейността. Кой е крив и кой е прав, аз не мога да преценя тук в случая, но ми прави впечатление нещо, което е характерно за това управление, за това правителство още. Някакви неясни врагове, които идват от някъде, сенки, мечове се размахват и така нататък, но ние не научаваме имената. Да си припомним, на времето министърът Рашков, нали, който казваше, те така, те онака, не знам какво ще ги вкараме. Добре, кои са те? Те? Край на краищата е много важно, колкото може по-бързо този въпрос да бъде решен и да стане ясно кои са те. Защото в обратен случай имаме хаоса, който в момента настъпи на границата. Колони от тирове, той казва, че са намалели, обаче аз имам други сведения, че не са много намалели тези колони. И неяснота. Когато нещо се прави, аз съм съгласен, нека да има реформи, но когато реформираш нещо, когато разваляш, казвам с две думи, нещо, което до сега е направено, има и предвид какво ще построиш на това място. Има предвид случай не само митниците, а цялостните закани на сегашното управление за реформи и за изчегъртване, нали, което сме го коментирали и друг път в вашето студио. Георги Куртев, взето е решение частна фирма да работи там на пункта и да извършва определена дейност. Сега държавата казва, тази фирма няма да го прави това и би трябвало да има някакви следствени действия, разследване, доказателства или не. Според вас, как изглежда? По принцип, да. Въпрос според мен е по-дълбок от това. Наистина, ние нямаме информацията, за съжаление, за какво става дума, за каква реално контрабандна стока е трябвало да мине, не палми, както се казваше сутринта. Министъра нещо друго е трябвало да стигне извън, да заобиколи така нещата. Но ако си спомняте и с фришоповете, промяната, която се случва по границите, там имаше много случаи на така, на някаква резистенция от хората да се случат реформите. За мен е тук случай по-дълбок. Тук показва неспособността на държавата да аутсорсва определени свои дейности, което е нормално за една държава. Тя трябва да може да наема лица, които да й вършат работата, ако го правят по-ефективно от нея, защото агенцията по храните не може да бъде на всеки личен пункт. Те, или трябва щата да стане огромен, да администрацията да набъбне. Освен това, знаем, че не винаги тя има капацитет административен да го направи. Това е едното нещо. Другото нещо е. Ние се борим да влезем в Шенген с такова нещо, как да стане. Ние сме външна граница. Това се случва на външната граница. Това се случва реално на външната ни граница и ние трябва да имаме механизмите, които да гарантират, че пиле не може да прехвъркне в тази граница. Ако сте пътували с кола и минавате през Сърбия в Унгария, което е външната шенгенска граница за Европейския съюз, всички българи страшно много така негативно се отнасят към митничарите и към процесите там. Както се казват, обезкостявате понякога. Те го правят точно за това, защото са външна граница. И ние тук трябва да имаме наистина ясните процеси и процедури да си пазим границата както трябва, ако искаме утре да влезем в Шенген пълноправен член. И да припомня, че имаме и други външни граници. Освен това. А 8 са пунктовете, които точно агенцията би трябвало да осъществява контрол за внос, фитосанитарния и износа на храни. Пак да не забравяме, че тук минава огромния поток. Нали? Това е всъщност пътя изток-запад. Реално погледнато. Вие Игнация, както се казва, нали, на времето в римската епоха. Така че това е много тежка граница и здраве си има това нещо преди. Аз имам малко по-различно мнение от това на Георги в тази посока, че смятам, че частна фирма няма място на такова място. Няма място. Смятам, че държавата трябва да стъпва там много сериозно. Лаборатория за изследване на вноса на плодове, зеленчуци трябва да бъде стандартна, стандартизирана и държавна. Никаква частна фирма не може да стои на границата. Може да продава, да лъж вириш, да прави частна фирма, да. Но лаборатория за изследвания на толкова важни хранителни продукти
за което идва в България, трябва да бъде държавна. И агенция по хранители, как трябва да се създадат структури. Не са много пунктовете, които минават такива камиони. Според мен капитан Андроево е едно от малкото места, едно от местата, и то основно място, всъщност, които минават, да. Границата с Сърбия, с Македония. Да, добре, това не е толкова много. Да имат държавни лаборатории, които да бъдат под държавен контрол, сериозен контрол, и там корупцията, надявам се и се моля, да бъде сведена до нула. Защото иначе няма да се получат нещата. Дори аз чух в новините, че ГДБО постановява, че няма камери на местата за проверка, няма и записващи устройства, които да дават там, където има камери, пък няма записващи устройства. Което е абсурдно. Тоест няма запис от камерите, които ги има, но на важните места, там където би могло да има някаква контрабанда, въобще нямат камери. Е, това е част от обвинението от страна на държавата към тази фирма. И да, защото с нотариусите, ако си спомнеш в миналото, когато имаше държавен нотариат, и точно така казваха, не може да даваме да има частни нотариуси, защото те са част от държавността. Те слагат подписи под документите, а нотариалната система, слава на Бога, работи сравнително добре. Възможно е, според мен, да се случи частна фирма, ако е направено както трябва, с всичките изискват, с камерите, с контрола. Да, може би контрол на държава трябва да бъде драстичен. Точно така. Но пак си мисля, че държавата граница на нея, на такова място, аз не мога да го приема да има частна фирма там. Тя може да прави някакво нещо друго дейност на границата, но такава контрол, такъв контрол и регулация, мисля, от друга страна, същата тази държава е дала на тази фирма договор за извършване на тази дейност. И пак е дадена на тази фирма конкретно, защото това са вече хора, които са прияли от толкова години там, на такова място. Такива фирми има много. Не само на тази граница, не само на други места, които са толерирани от държавата. Определени кръгове политически стоят за тях. Те вече имат, те си живяват като безнаказани, като те владеят всичко, разполагат с невероятно много средства, познават точните хора и те се смятат за безнаказани, че те командват. Това би трябвало държавата да им покаже, че не е така. Че винаги държавата, такива хора може да ги шамароса с врата и дори по-сериозно. Само да не се окаже, че една частна фирма трябва да смени с друга частна фирма. Ето това е, професоре. И да стигнем до тази нулева корупция, която да ни говорят. Или да се получат една фирми на мястото, за да могат да се контролират една друга. Точно така. Това е, може би, въпроса на решение. Абсолютно. Но тук ние не сме хора, ние може само да коментираме. Има си хора, които за това гласуваме доверието на тях. Те пък назначават хора, експерти, които да вършат тази работа. Имате ли усещането, че този казус се развива малко през медиите? Нали? Институции. Не са как пред медиите. Напротив, едната страна казва, другата страна казва. Аз пак се връщам към това, което казах. Чудесно. Всичко това, което казахме, е точно така. Само да разбереме срещу кого се бориме в края. Да, той казва, те. Този заместник министър в момента чухте ли да каже нещо? Нищо не каза. Каза, че... Имаше заседание на парламентарна комисия по повода. Имаше заседание на парламентарна комисия по повода. Добре, да, аз искам имена. Професор е прав. И така нататък. Че се казва само едно те. Накрая ще излезе виновни група те. И те ще оберат всичко. Само те ги знаем кои са. Това ще е най-хубавото, ако музиканти. Иначе разбира се, нулева корупция, разбира се, няма. Който ги говори тези неща. Това са неща. Въпросът е корупцията да бъде сведена до минимум. Това е, нали? Именно тук всички казаха, че трябва да има контрол, но най-главното нещо е да знаеме кой е този в края на краищата, който започва заместник министър. Или тези. Да, защото да не се случи, като казваме дали през медиите е скандал, да не се случи това, което случиха с Златната Локва. Нали, да. Беше в медиите два месеца. Някъде да сме чули напоследък Златната Локва? Не. Тя някак си оттихна това нещо. Тук и ние като журналисти трябва да си свършим работата, да гледаме назад и да гледаме дълбоко в този процес, как той се отрази на България във външнополитически план, защото това е една излагация за нас. Да стигне камиона в Германия с нещо, което не е проверено. Нали, какво казват германците, които ще гласуват за нас и ще ни подкрепят в Брюксел? Не върви, не е добре. Ама ние последното нещо, което гледаме, какво ще кажат за нас, това съвсем друга тема отваряме, но тя е пряко свързана. Защото в партийните боричкания ние се плюем един друг и не си даваме сметка, че това нещо отива накрая, дали ще е в Брюксел или в някое друго място, и после казват, погледнете и какви са българите. Малко повече трябва да имаме национализъм в това отношение и повече да се вглеждаме ние самите в нашата държава. Самоуважение.
трябва да има едно съотношение. Разбира се. Да? Да. Но ние сме готови заради партийните интереси, заради някакви частни интереси. Това е най-страшното. Да, да се каляме непрекъснато един друг. Добре, следим казуса, да видим каква ще е развръзката. Но пък щастлива развръзка имаме по казуса с Младежкия театър в София след рекламите. Вие сте с Пресечна точка, третата ни тема. Днес имаше протест пред Младежкия театър. Проблемът дойде от желанието на Комисията за енергийно и водно регулиране да използва част от помещенията в сградата, които са били предложени на търг. Но нека видим подробности. Актьори, студенти и граждани се включиха в днешния протест в подкрепа на Младежкия театър, който приключи само преди няколко минути. В ябълката на раздора се превърнаха първите два етажа на сградата, която виждате зад мен. От КЕВР заявиха, че те са кандидатствали на търг, който е бил оповестен в началото на февруари, да вземат въпросните помещения под наем. От Младежкия театър обаче заявиха, че плановете на ръководството са там да бъде куклен театър за деца. По време на протеста при протестиращите дойде и председателят на КЕВР, който заяви, че щом Младежкият театър има планове за тези два етажа, то КЕВР ще потърси други варианти да разшири своите офиси. От Министерството на културата пък потвърдиха своята позиция, която разпространиха в петък, а именно, че се обявяват в подкрепа на Младежкия театър. Ако е възможно, поне да ползваме офисите, девете офиса, които са на втория етаж, ще бъде чудесно. Ако ли не, както реши държавните институции. Най-главното е да не се правят такива глупости. Защото търпението е на ръба. Този министър, аз не знам какво прави. Актьорите казаха още днес, че очакват подкрепа от Културното министерство не само на думи, но и като оформени документи. Този конкретен случай постави въпроса за комуникацията между културните институции и министерството. В дните, докато течеше спора, голяма част от комуникацията се водеше, например, в социалните мрежи. Пръв по темата ще коментира Иво Танев. Случая малко тъжно е КЕВР да се огледа точно в помещения, които са част от театър. И държавата въобще да има тая идея да дойде на някой, да вземе част от театър, пространството на театър, за да се настани там една имотна институция или агенция, каквато е КЕВР, ми се струва, че не е точното място. Хората, които е минало от това през закъла, може би пък никога не са посещавали театър или никога не са влизали в Младежкия театър, но това е малко и обидно. Дори самия Михаил, директора на театъра, сега ще ви кажа, Михаил Байков. Михаил Байков, това, което разбрах, че той самия, когато миналата година е кандидатствал за този пост, част от неговата програма е било именно създаването на това място на куклен театър. Да, има изготвен проект защитен, точно така. Така че този човек, когато влиза в този театър, това е една от основните му идеи и за това той е поставен на това място, което иска да осъществи. И аз много харесвам неговата позиция и че той отстоява много твърдо. И това ми харесва също, че призовава министъра не само да каже: да, подкрепям ви. Ти си министър, господин Атанасов, и трябва това да бъде защитено с твоя подпис. Също така аз мисля, че Гроздан Караджов ще направи същото и той, от него зависи. Доколкото го познавам, Гроздан Караджов ще бъде изцяло на страната на театъра, на театралите на артистите. И смятам, че той ще даде подписа си под едно разумно решение. Надявам се това да направи и министъра на културата. Заместник, това си говорихме с професора, че заместник министъра кога напусна? И то напусна по лични причини, но знаем, че тия лични причини са горе-долу свързани с някои действия и бездействия, може би на сегашния министър. Не искам нищо лошо да кажа за господин Атанасов, но той трябва да излезе като министър. Тук не може. Един министър трябва да бъде с авторитет да се появява, трябва да действа с авторитет. Нищо, че министър на културата не е на вътрешните работи да бъде да тропа по масата, той по друг начин може да бъде авторитетен, може да бъде категоричен и всичко това нещо да бъде решено в рамките буквално на няколко дни с подписите на коминистъра. Истинско управленско решение да се вземе и то в полза на театър. 435 квадрата са. Пак казвам, обидно е да се огледаш в тези 435 квадрата. Една агенция като тази на енергетиката, която през нея минават милиони,
да се огледа. Тя може да си, където пожелай, може да си дигне и да си купи помещение. Точно в тези офиси се оглеждат. И ако трябва да цитирам Геро, защо да се стига до глупости? Точно така. Защо се стига въобще до такъв казус, такова положение, срамно, че някой да иска да вземе от театъра помещение? Това е. То си има до някъде, защото КЕВР е много гадно място. Той е точно там физически вкаран в... Те може да се преместят където си искат. Да, въпрос е, нали, ние гледахме да оптимизираме администрацията и самия КЕВР беше намален като състав, като самите комисари, чудесно, като бройка. Сега не знам при какви условия, никога не съм влизал в КЕВР, не мога да кажа. Наистина администрацията трябва да работи комфортно, но все пак имаше много идеи на изнасяне на разни комисии извън идеалния център на София, който е много тежък за много хора. Дори аз, ако трябва да отида да си свърши нещо в някаква агенция, трудно ще намериш място за паркиране, замърсяване въздуха на София и така нататък. Това е абсолютно тъпотия да отидеш към театъра, то просто защото има на главата им е най-удобно. Това е ясно. И много елементарно. Но елементарно. Но от друга страна трябва да се вземе някакъв... Наистина да се гледат малко по-глобално за тези агенции, подагенции, изпълнителни агенции, които да се замислиме дали трябва да са наистина в идеалния център на София. Да, имаш представителни функции, това сте ключови министерства, но дори външното министерство на България не е в центъра на София вече, както е било едно време до Народното събрание, където е БАН, а е и близо до Борисовата градина в края. Така че съм сигурен, че извън идеалния център, като и много по-ефтино на квадратен метър, ако трябва да сме честни, могат да се намерят чудесни места за администрация. Професоре. Не, аз няма какво добавя. 435 ли какво квадратни метра, ама в центъра на София, което никак не е малко. Иначе Младежкият театър, първо, това ми е така, един от любимите ви театри. Второ, за точно тези места, където, доколкото виждам, искат да ги вземат, беше, той сега е затворено след COVID-а, обаче беше прекрасното барче на Младежкият театър, нали, в което се събираше софийската интелигенция. Надявам се отново да има тази възможност. Но по принцип, самото посегателство към културните институции е опасно. Това мога да кажа. Ние сигурно ще говорим през тази седмица и друг път за културния туризъм и за други неща, които са свързани с Министерството на културата. Трябва да има по-ясни мерки. Преди малко стана ясно, се каза, че заместник министърът по недвижимото имущество, нали, да, наобщо го речем, тема е по-сложна, нали, фирмата, напусна заради несъгласие с закона за културно-историческото наследство, което личните причини са именно това. Така че има сериозни неща, които трябва да се решат в Министерството на културата. Това трябва да го кажа. По принцип, добре е, ако действително е така, нали, че младият министър застава в полза на театрите, но това е само началото. Има още много неща около театрите, въобще около културните институции, които трябва да се правят. Днеска чух Христо Мотавчиев да казва, че се готвят големи, не можах да разбера точно за какво, предполагам, че заради заплащането, големи протести през есента на театрите, така че това е само началото на решаването на въпросите. Как ще се решат, това е друг въпрос. Аз мога да кажа, при предишното управление имаше доста смели ходове и на министър Вежди Рашидов, и на Боил Банов в тази насока. Не можаха да бъдат завършили всички реформи, защото в края на краищата това е един много сложен процес, при който театрите, както и другите културни институции, музеите, например, трябва да преминат от едно ниво, на което те са застанали още времето на социализма, към едно друго ниво, което предполага днешното време. Но това е една много широка тема. Да. Аз искам да поздравя, между другото, актьорите из цяла България, защото всички като един скочиха срещу това посегателство. Значи българската култура е силно притисната във ъгъла. Ние не умеем като държава да я ценим и да я финансираме както трябва, защото колкото и да казваме, културата ще направи пари, тя ще ги направи след като първо си нарял едни сериозни пари от тях. Аз съм наистина адмирация към артистите, които застанаха. Някой ще каже, какво са 400 квадрата, апартаменти, половина, 5 стаи и така нататък. Не, това е посегателство върху културата и тя и без това е толкова уръфана от всякъде, не субсидирана, не поддържана, без ясна политика и визия във времето, нали? Защото ако се обърна към професор и го питам какво ще прави след 5 години в неговата професия, той ще каже, не знам, защото година на година имам бюджети, които идват, не знаем дали ще дойдат. Поправете ме, ако бъркам. Така. Културата е дългосрочна визия. Инвестираш днес, получаваш го след 10 години.
като резултат. Да. И ми се струва, че другите министерства гледат малко несериозно, малко като че ли с някакво снисхождение към Министерството на културата. И това зле говори за нашето общество и за всички, които са министри, заместник министри и въобще в структурата на Министерски съвет и държавното ръководство. Не можеш да гледаш ти на Министерството на културата по този начин. Напротив, ти трябва да трепериш точно от уважение към Министерството на културата. И даването в Министерството на културата, то е, както каза ти, вследствие то. Даването и следствие след това резултатите са много по-късно. Не можеш да чакаш, това не е бизнес, който днеска инвестираш и утре се вършат инвестициите. Да. Те се вършат поколения след това. Да се надявам. Но и придаването на средства действително трябва да има и рационалност. Тоест, абсолютно, за да. Нещо, за което действително ще има възвръщаемост. Сигурно някой път ще говорим и за искането на певците, нали, в момента за българската музика. За клотата, и отговора, да. Който един от депутатите даде в тази насока. Да се надяваме скоро да гледаме Куклен театър на още едно място. В столицата. А не ни пропускайте и утре веднага след новините на Нова 16.